пришли на церемонията по награждаване за тази годишния будител на годината. Всяка година на 1 ноември България чества Деня на народните будители. Общо български празник, ознаменуващ делото на българските просветители, книжовници и еволюционери, будители на възраждащия се национален дух, стремеж към образование и книжовност. Те са носителите на промяната. Хората, които с действията си запалват сърцата и раздвижват обществата в името на по-доброто бъдеще. Те често в началото остават неразбрани, сблъскват се с безброй трудности при реализирането на идеите си, но не се отказват и вярват в успеха си. Всяка епоха има своите будители. Понякога те са сякаш незабележими от съвременниците си, като Васил Левски, друг път са публични личности, като дядо Петко Славейков. Те са книжовници и просветлители. Те строят църкви, училища, читалища, в които се проповядва българската култура. Thank you.
Благодарим на талантливите деца от Сандански, на Максим от клуба по китара, на Биляна от клуба по цигулка, на учениците от първо основно училище с тяхния клуб ксилофон и на вокална група Звънче към Народно читалище Отец Паисий. А сега нека да посрещнем и децата от детска градина 1 юни да ни поздравят по случай днешния празник. Thank you.
учител. Иван, Цазо, България, за тебе те умряха. Една пети достойно зарадях. И те за теб достойни майко бяха. И твоето име само как повяха, умираха без страх. Здравейте, уважаеми номинирани, уважаеми гости! Добре дошли на нашата официална церемония по връчване на, на номинациите за Будител на годината 2023 година. Малките дечица ни казаха всичко. Думите вече бледнеят пред тях. Те знаят и могат много. Разбрали се за будителите. Ние като учители, в това число и аз, разбира се, и всички мои колеги, се стараем непрекъснато да даваме на децата тези знания, за да не загубим българското в нас. Днес все повече от всякога се усеща нуждата от едно ново будителство. И аз мисля, че ние, хората на словото и науката, ще бъдем тези, които ще разпалим пламъчетата в нашите деца и дай Боже в бъдеще да се разгори силен пламък в тях, в повечето от тях. Тази година беше определена специална комисия, която номинира будителя на годината. Всички други, които бяха номинирани, ще получат също грамоти.
Те са, както каза Яна Стоянова, те са 24 човека. Много радостно е това, че те са двойно и повече от миналата година, което значи, че наистина народът в Сандански се събужда, което на мен много ми харесва. Ще продължаваме с тази идея и за напред, защото това е нещото, което ще съхрани нашата духовност. И мисля, че това, че толкова много хора сме се събрали тук тази вечер, е показателно за това. Чести празник на всички съвременни будители, хората на словото и науката. Бъдете здрави, продължавайте да палите огънчето на просветата и културата и се надявам, че всички ние, които сме тук, ще бъдем едни бъдещи будители, а пък за малките съм сигурна в това, защото така, така са закърмени. Тук сред нас виждам един човек, който основа тази церемония за будител на годината, господин Атанас Стоянов. Даже сега ще го помоля, ако обича, той отказва, но аз ще кажа, че той е основателя на този приз и благодаря за което. Той е човека, който аз, доколкото и отколкото време познавам, в неговата душа наистина ври тази екипи, тази духовност, култура и просвета. Продължавайте така, господин Стоянов. И сега ще пристъпим към официалната церемония по връчване на наградите на номинираните. Искаме първо да поканим представител на археологическия музей град Сандански. Благодарим за големия стремеж за намиране, съхраняване и опазване на културното наследство, както и за многобройните дейности през 2023 година, насочени към интереса на населението. Аплодисменти! Само да кажа, че подаряваме на всички номинирани една книга, може ли само секунда, извинявайте, Будител, която мисля, че на всички ще бъде много полезна. Атанас Костадинов, който успешно развива училище по роботика и поражда в децата по-различно, оригинално и аналитично мислене. Валентин Митрев, доказан професионалист, възпитал няколко поколения клубни шампиони. Човек, който познава пъти към победата и насочва децата в правилната посока. Вашева Баракова, деец, който неуморно популяризира театър в нашия град. Величка Катавка, поздравяваме я за нейната дейност в областта на фолклора и запазването на традициите, многобройните организирани фестивали в село Струма. Наградата ще получи нейната сестра, която познавам. Няма значение. Виолета Трендафилова, дългогодишен учител и будител. Госпожа Трендафилова е взела активно участие в създаването на клуб Будител. Владислав
Казакова, дългогодишен деец, читалищните и културни студенти. Благодарим за нейната организираност, отговорност и увереност, с които постига успехи в сферата на фолклорното танцово изкуство. Гергана Костадинова, човек, чиято мисия всяка година е популяризирането и съхранението на българския фолклор. Винаги с нови идеи, артистичност и визия за всеки малък детайл, Гергана успешно прославя фолклора ни зад граница. Елена Каменарова, нейното име е сред тези на изявените преподаватели по изобразително изкуство. С нейна помощ децата развиват творческа индивидуалност и активен деец в културния живот на общината. Няма я Елена Каменарова. Ще си получи наградата по-късно. Емилия Батева, учител, много добър специалист, приятел на учениците си. На уморни труд тя всяка година подготвя как с най-сложните задачи, за да поемат по пътя си като лекари, заболекари и фармацевти. Учител, който прави най-трудните предмети интересни и с един подтик може да те накара да скочиш до небето. Зоя Тодорова, треньор на деца с увреждания, трудолюбив, ден и амбициозен професионалист, който прави душа и сърце в детската. Константин Кирянов, човекът, който утвърди духовата музика в община Сандански. Той е човек, който отваря широко вратите на музиката в града ни, отзвучите на духовите инструменти, виртуозните и таланти. Учител, водител, допринесъл за театралното и творческо развитие на децата в Сандански. Мариана Калоянова, дама, която активно участва в културните събития и творчески проекти на нашия град. Организатор и водеща на фолклорни фестивали в община Сандански. Я ме предупреди, че ще отсъства, че няма да може да дойде, но ние все пак ги благодарим за нейната дейност, която наистина много духовна и пожелаваме да продължава в същия дух. Ще получи наградата си по-късно и тя. Мариана Пешова, учител, който през последната година многократно е представила постиженията на своите ученици, за които доста помогнала да постигне. Наталия Попова. Нейната дисциплина, воля и прецизност са това, с което възпитава своите ученички в сферата на балетното изкуство. Най-отличителният нейн белег е човечността. Тя е в съседната зала, но има ангажимент собствен, така че ще получи след малко наградата си. Павел Пъхнев, председател на читалището в село Склаве. Той отлично се занимава с читалищните проблеми и винаги е неразделна част от културния живот. През изминалата година той ремонтира и обнови читалищната библиотека.
Светла Георгиева, пенсионирана учителка, която с много хъси отдаденост се включва в дейността на читалището в село Склаве и успя да направи самостоятелна изложба на тема с бяло и червено за здраве на 1 май. Тя не присъства в момент, но ще й предадем наградата. София Попова, човек, който достойно може да заеме мястото си сред съвременните будители. С нейния неуморен труд и отдаденост всяка година извежда децата ни на челни позиции в областта на спорта. Тя също не е тук и на нея ще предадем наградата. Стоян Троспов, човек, който с прецизност и умения успя да събуди от децата дух за победа в една изключително атрактивна и вълнуваща дисциплина като спортната стрелба. Пенсионирана детска учителка, която активно участва в културния и обществен живот на града. Самодеец, който след пенсионирането си намира своето място в клуб будител, където разгръща творческия си потенциал. Янка Василева, млад, амбициозен, креативен будител. Със своята упорита педагогическа работа, тя доказва, че мечтите се сбъдват с огромно търпение в света. С много грижа успява да възпитава нашите прекрасни цветя, нашите деца. И сега е време да поканя човека, който най-много се е докоснал до човешкото сърце. Отец Димитър Илчев, благодарение на който тази година беше разграден 100 годишни училища в Славия. Той изповядва и ни учи на вяра, хъс, отдаденост, постоянство, сърце и надежда. Това са нужните съставки за превръщането на една мечта в реалност. Това е водещото при него и време на Кондава Приза, водител на 2023 година. Сега ще дам думата и на отец Димитър Илчев. Нашата българска идентичност. През всичките трудни времена от нашата история винаги е имало хора, които да се стремят да запазят писменост, култура и народно самосъзнание. Всичкото това нещо в едно винаги е обединявало българската народ. И в днешно време, получавайки се от народните будители, които са доказали в своя живот, че тогава, когато е необходима помощ, тогава те са се появявали. А ако ние сега жалуваме за народни будители, които с делата си
показват на практика. Какво ни обединява? И ще сведем същото това, което е било мотив и преди векове на тези, които бездържалят сили и живот. А именно познание към вярата, придържане към прекрасните традиции, писменост и култура. И всичко това нещо оформя нашето самосъзнание като българи, които измежду много народи ние запазваме своят лик, ние запазваме своят образ. Благодарение на това, пак ще се повторя, че единствено и само обединени всички тези неща в едно вяра, бит, култура, писменост и народно самосъзнание е постигало успехи и свобода. Нека Бог да дава и да укрепява нашите мисли, нашите сърца, да помним и тачим нашите народни будители и да следваме техния път. Казахме преди малко са за вас, водители. Те идват от хора, които вие сте докоснали със своите дух и доброта. В очите на обществото вие сте достойни и ценени. Продължавайте да поддържате българския дух. Винаги ще има сърце, което да запалите.